Здравейте, аз съм AJ и сега ще ви покажа моя свят в Майнкрафт. В Creative. Вижте, това е моя свят. Тук съм си направила една книжарница. Тук съм си направила един дом. Това ми е моята къща. Тук си закачвам дрехите. А това ми е мазето. Тук имам стълби и всички неща, които са ми нужни. Това ми е детската. Така. Това тук са ми книгите. Тук едни легалца с нощни шкафчето. Тук имам един телевизор. А ей тук ми е тоалетната. Ето това ми е тоалетната. И натам ми е хола и кухнята, знаете. И след малко ще се завърна и това е моя креатив мод на Майнкрафт. И довиждане от AJ. Коментирайте моя клип, гледайте и сабскрайбвайте канала ми. Довиждане!